Здравейте, аз съм Криста. В момента се намирам на едно страхотно събитие. Това е една инициатива, която е подкрепена от Serdika Center, която подпомага I Can Do за изработването на този център за лекуване на деца в Пловдив. И всъщност вие може да видите колко красиви яйца, в случай великденските празници, се творят в момента. Има толкова много деца, които се включиха, както и известни личности, които да подкрепят тази инициатива. Аз супер много съм щастлива от това, защото винаги, когато I Can Do се свържат с нас да помогнем, го правим с удоволствие и това винаги е едно голямо забавление. Здравейте, тук съм за да подкрепя. И аз мога. Направете ми вие. С един SMS на 14-15. I can do.